намного важнее идти пути. У тебя это все оба. Я кажу, това е декларация от национален митинг шествие в България до президента на България, министър-председателя, председателя на Народното събрание и до президентите на всички държави членки на Европейския съюз, президентите на държавите от Евразийския съюз, президентите на държавите от БРИКС, президента на Ислямска република Иран, Сирийска арабска република и Република Сърбия. В името на цялото човечество, България и българският народ имаме необходимост от подкрепа и оказване на помощ за спешно излизане от НАТО и изгонване на варварските НАТО-американски бази от територията на България. Светът видя как НАТО-американските войски нападнаха Югославия, разрушиха мостове, болници, детски градини и убиха много мирни хора. Видяхме как бомбардираха Либия, за да им вземат природните ресурси. Свидетели сме как нападнаха Иран чрез ембарго, като подготовка за бъдещо военно нападение. Ирак, където избиха 4 милиона мирни жители, продължават и днес. Нападнаха Сирия с армия от терористи, Афганистан, сега Украина. Терорът им през последните десетилетия срещу мирните народи на планетата е варварски и демоничен. Светът е потресен, как НАТО обявява президента Башар Асад за престъпник и диктатор, защото защитава суверенитета на Сирия и сирийският народ, а в същото време оказват пълна политическа подкрепа и въоръжават Порошенко и украинската хунта, които убиват деца и мирни граждани в Донбас и Луганск. Ето, това е прословутите евроатлантически ценности. В кавички. Целият свят е обезпокоен от тероризма, който НАТО налага по света. Анализите и дори собствените им признания доказват, че НАТО-американските военни бази са в основата на тероризма, като го създават, финансират, обучават и контролират. Илюзията си разпули, както българският народ, така и много европейски народи разбраха, че НАТО не е военна организация, защитаваща европейските държави, а е терористична военна структура, създадена и командвана от военната мощ машина на САЩ с цел колонизиране на Европа и целия свят. В последните години САЩ НАТО се развихриха в застрашителни размери и станаха заплаха номер едно за съществуването на цялата планета. САЩ твърдят, че уж народите сами избирали начина, по който да обезпечат своята безопасност. Но България е вкарана в НАТО чрез марионетни правителства. Против волята на българския народ, при наличието на много протести и арести. Тоест, те се явяват окупатори на нашата територия. Ние не признаваме членството на България в НАТО. Не признаваме присъствието на команден център на НАТО в България. Не приемаме. Настояваме спешно за излизане от военния блок и НАТО-американските бази да напуснат пределите на България. Всяка минута е ценна, защото САЩ вече подготвя.
България и източноевропейските държави, превръщайки в мишена народите на Европа чрез базите и командните центрове. Убийци! Убийци! Не ви чувам! Убийци! Не ви чувам! Убийци! По-високо! Всяка минута е ценна. Българският народ никога не е воювал срещу Русия и няма да воюва. Призоваваме всички миролюбиви държави да се обединим в Световна организация на миролюбивите нации с цел изобличаване на престъпленията спрямо човечеството на варварската НАТО-американска организация и нейното разформироване като изключително вредна и опасна за България, Европа и цялата планета. Обявяваме България за зона на мира. Ние вярваме, че 21 век и новото хилядолетие, народите и държавите по света имат сили, средства и лостове да възстановят мира на земята и да наложат това като норма на поведение за бъдещето. Гражданска инициатива за суверенитет на България и държавите по света. Това шествие ще се прави всяка неделя, докато базите се махнат от България, докато България излезе от варварската групировка НАТО. НАТО вън! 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 Сега да прибидем към малко работа. Ще изберем депутати от Българското народно събрание. Всички вие сте депутати. Където ще разгледаме няколко точки. Национално приоритетни за България, за Европа и за целия свят. Който желай да излъчи депутати тук на трибуната, да гласува. Нека всички са депутати. И, Боже, да. Обаче да изберем тогава. Да изберем една малка група да бъдат тук. Малка група, няма значение кой. Грозев, виждам те. Грозев, Митко. Митко с брадата, ела тук. Ела.